Плевен започна моето пътешествие в света на медицината. Тук създадох семейството си, тук отгледах дъщеря си. Най-важните мигове от живота ми са неразделно свързани с града ни. Когато положих клетва като кмет на Плевен, знаех, че общината ни има нужда от сериозна реанимация. Въпреки сериозните предизвикателства, успяхме да се справим и да вдигнем града ни на крака. През последните 4 години общината привлече над 143 милиона лева външно финансиране. Резултатите от работата ни са видими за всички плевенчани. Градският транспорт е обновен с 40 нови тролейбуса. Ремонтирани са централния площад и знаковите за Плевен места. Построени са детски градини, вече имаме и плувен басейн. Бяха открити над 1700 работни места по различни европейски програми, а външни инвеститори осигуриха възможността на още 1400 плевенчани да подобрят стандарта си на живот. С подкрепата на държавата и Европа ще продължим лечението на Плевен. Реализирането на много инфраструктурни проекти, които да направят общината ни по-достъпна, ще срещнат пълното съдействие на централната власт. Бизнесът, от който зависят работните места в Плевен, ще намери място в градът ни. Изграждането на модерна спортна зала и нови игрища са вече стартирани процедури. Вторият етап на водния цикъл ще бъде завършен в рамките на следващите 4 години. Аз съм професор Димитър Стойков, кмет на община Плевен. Плевен е и ще остане наш дом. Купуването и продаването на гласове е престъпление.